Люби. Къде се намираме сега? Кажи на нашите зрители. Ерфурт, Германия. И днеска мислим да ви разведем малко тук от този град, да ви покажем някакви интересни места и да видим какво ще се случи. Здравейте, намираме се пред един от няколкото мола в Ерфурт и сега ще се разкараме тук малко по площада и ще видим къде може да отидем. Нека... Как се обръща камерата? Добре. Еми не мога, докато записвам не мога да я обърна. Някакви футболисти. Не съм на камера. Ще не изтръскат на камера за секунди. В смисъл да снимаш. Да, по 200 кила буквално, защото така си държа камерата, само че тук да сам няма къде да отидем. Само ли да ни фанеш някой такъв кадър, че ще убия. Как е? Как е бива? Тук сме на скъпото. Rolex. Те си бона ябаса. Като цяло. Е топкава там за 20. Те и 7500 смисъл. Апър ли са, брат? Отиваме към стария град все още. Имаш нещо да добавиш, бе? Абсолютно не. Архитектурата е топ, слънцето е на 98 градуса. 8000 градуса. Да. И е Мъртва жега. изключително задушно. Там да гледат. Кой? Знаеш как ще го изгледам? Опа, нещо натискам. Тук има някаква катедрала. Като странно. Новия обектив. Натам сме. Сега да видим. Като цяло тук... Снимаш, Не знам. хората гледат странно. Не знам. Хората да кажат. Много яко ми вайба тук на някакъв... Примерно, да я знам, италиански град. Винаги ще правят тук. Ще я гледа ключия. Той няма гледа. Тъй. Кораби има. Какво ще да видя, ли? Оп. Май насам. Не насам. Така. Първи обектив. Първи обектив за деня. Лека манек. Първи обектив за деня. Смеете тук. О май гад! Вау! Пред. Даже знам. Колко се види? Не знам тази катедрала даже е католическа ли е, протестантска ли е. Като цяло малко ми се губят мащабите, някъде трябваше да има мост. Губят ми са мащабите на града, ма някъде имаше мост. Аз нямам идея къде какво има. Някъде имаше мост с някакви вина, де ти пият. Мисля там да направим някакъв кадър. Стой тук сега, трябва да фаним тук наляво. Тук мисля, че излизаме вече от Стария град, защото нататък е някакви улици. А тук изведнъж излезахме от навалицата. И странните хора спяха да прииждат. Да, значи не сме в Стария град вече. Трябва да сменим курса. Защото аз при камерата влизам в този магазин, защото искам в кой? Нещо тук. Това е някакъв магазин. Кой? Тук. Брат, в турския магазин ли баш? Трябва да има Red Bull и глупости. Цика е. Снимай толкова. Тук с този гов четвърка е от. Взехме по едно Red Bull, че? Да подсладим. Тия джеги не се търпят. Сега ще направим една обиколка наобратно. Понеже излезахме от Стария град. Той е реално 2 на 2, ама не го знаехме това. И това сега ще се върнем. Ще пообиколим още малко в другата посока. Ец. Ай на здраве. Цак. Цак не е главата.
Къде е това, където искаме да го намерим? Това ще ни Това прави мост. адекватен влог. Това няма да е влог като цяло, това ще е повече от влог. Това ще е най-добрия влог. Искаме да покажем буквално нищо, само снимаме някакви сгради като бабите от сел, като отидат в София или Код Пловдив. направим. Код видите, накратко. Ти си го казал. Да, Значи нямайте много големи очаквания от нас. има време, ще покажем какво можем. Те първа ще Сега покажем, да почваме. ще покажем на какво не сме способни и какви олигофрени може да бъдем. Има и бабата, ще удари. Направи нещо за Ще феновете. гледам колата. Има много фенки. Браво се гледам, браво се. Не бе, тук не знам. Преди малко бяхме Реално се опитвам да намеря този мост. Реално пак само странни хора виждаме. Не бе, колко да са странни хората. Прекалено странни. Супер герои някакви. Да, буквално. Минават. Лигата на супергероите минават покрай нас. Лигата на супергероите мина покрай Това нас. не е нормално. Ето, виж, после Тук виждаме. сме в... Буквално Има някаква яка ръкичка. река, дето минава. Тя минава и там нататък. Ето пак преди е малко я приятно. снимахме, само че от другото Ще малко да почуваме. площадче. Да Тук има някакъв малък як мост. Да отдъхне кръста малко. Много як. Ето го е, го пак ела насам. Още път мога видим. Нататъка. Ти падаш. Нататъка сме. И ще минем оттам. Тук ни няма. Да бе, Аз пъти казах, идаш приятел, сме си готов. много яко местенце. Колко е часа? Не знам, телефона е тук. Тук надолу минават плътноходките. Това е на яко място. А! Пачанца! Stop it. Това са лодки. Пачанца. Get some help. Много яки. Мирише на канал. Само изглежда хубаво реално. Не е толкова хубаво на живо. Приятно е. Да. Не е толкова зле. Фул са кафенетата. И тук има Марта, виж. Това може би някаква стара къща, която са направили на ресторант хората. Тук е детска площадка. Минутен театър. Всички разиграват Интересно. различни постановки. Давай нататък. Разиграват различни постановки и се чува само едно жужукане. Мале, тук насам кой яко. Там кой е приятно. Водопад. Аре, вземи камерата малко поснимай, че. Е така, просто дръж напред. Да, ще взема нещата, да, ще взема това. Дръж така. По-долу. Гледай, просто дори на време там да не се покупи. Брат, въобще не ти гледам класа по сграда. И просто да малко по-нагоре. Брат, като видя камерите, всички се махат по пътя ни. Минутен театър. Това най-вероятно от някаква... Края на театъра. Доста интересно. Така, някой тук ръкомаха. Махаме. Не знам на кого ръкомахаш. Здравей. Мачи видяха. А, видяма. Маха ни. Може да отпада. Къде? Цак. Био ли? Обичайни Спин, брате. Бирфест. А, ето го е. Октобърфест. Започва след месец някъде. Октобърфеста. Тук някакви приготовления за такива събитието, да. А ето това са двете катедрали в центъра на града. Човек да прибира някакви неща.
Това са двете катедрали в центъра на града, които едната от тях е католическа, другата е, мисля, че беше евангелистка. Виж, фасада е изключително готин. Направена 360-ка, Октобърфест, някакъв огромен базар. И Най-добро. се качваме по стълбите. Да. Най-горе. Вътре ще влезем ли? Да влезем вътре. Да влезем вътре да покажем колко е готино. Втората катедрала. Бях го забелязал. Човек, изключително високи са. Изключително огромно. Така. Изключително красиво. Тук човек се живее, тук е хладно. Ще отидем до върха на, трябва да кажем тук, на хълма, който се извисява над града. За да видим и оттам какви кадри ще може да запечатаме. Брат, не знам, но много съм се изпитил. В смисъл, може да се изцеля тениската. Ще текне вода. Ще се включим, когато стигнем горе, само ще ви покажа от тук как изглежда първо. Брутално яко. Големичко са. Да. Почти се качихме горе и на тази жега почнаха да ми падат батериите. Е, така като направиш. Така, сега си малко ще ви покажа отблизо главната порта. А това е... Те пичат седнали там и си такова. Някакви селянки си правят хората. А това тук отпреде си е лека. Така. Чака да ме блъснат на стерео за втори път днеска и пак колезач. Ей, жабо. Не е доброто. Мега якото, човек. Стигнахме най-накрая. Крайната дестинация. Така. Те е чудно. Така. Ще приключваме в влоговете. Какво беше? Да. От този град толкова. Мислим това да е края на първия влог с уникалната гледка. Завършваме Подобаваш. нашия първи влог.
под баща.